Тук е вратата, ходната врата. Ето какво представлява крепостта. Кавала. На върхът на хълма, където е крепостта. И това е джамията на Халил Бей. Да. Това е турска джамия. Тъй повече подробности в клипа. Рисунките обаче там не са възстановени. С интересна форма като на гърне. Това е джамията. На върха, под крепостта. Обаче някои стари неща са запазили, отвънка са я измазали и някакъв барелев от мрамор в ъгъла. И интересна улица Мохамед Али. Така, ами... Това е от някакъв стар градеж. Някаква стена е минала насам към мен. И може би от джамията. Гръцка сватба.
Thank you.